Дъщи! Не. Дъщи! Много време се на лаптопа, моля ти престани. Пишеш се отново с приятелката си, нали? Вау, видял си. Българка си говорим и на български. Ти не знаеш ли английски? Тихо. Виж колко е мръсно тук, като кочина е. Ага. Я потърси номера на читачки в интернет. Още. Мразя, когато правиш така. Мадемуазел Хуасан. Мадемуазел Хуасан, дай ми научи френски. Майка време не се е учило. Добре, изпратих Да. заявка по почта. Ще дойде след минута. Добър ден! Вие ли сте мадемуазел Хуасан? Басилуи. Бонжур. Бонжур! Аз съм мадемуазел Хуасан. Оп! Не вали дъжд. Снимай. Така, имаме голям проблем с чистенето вкъщи. Голяма и кочна след партито на дъщеря ми и затова аз ще ви помоля да почистите. Аз съм на работа. И така, това е. Parla francês, Xavier. Довиждане, госпожо. Eu acho que não ganha. Мисля, че нуждаят от такава чистачка, че... Добър ден! Бонжур, Коя сте вие? Бонжур, това мадам. Je suis Wei. Mademoiselle. Mademoiselle. Bonjour. Je suis Tony. Je suis... така, аз ще ти да така да чистя. Окей. Аз ще го изчистя. Той беше много грозно. Поредната глупачка, която чисти. Тя ще трябва да си на мен ходи. Поне една метова не мога да се купя. Не мога да се купя една метова като хората. Ще слушам музика. Има ли проблем? Защото може да не ме чуете. Искате ли сте глуха? Тихо! Има ли някой там? Ще проверя. Само ме карате да се разказвам. Да изчистя! Така. А това... Няма ли да го хвърлите? Пъти ми перуката. Да ви оправя ли мадемуазел Гъс? Виж, ела за малко в твоята стая. Не ми се казва, че така да ви се забива в моя дълбоко. Вие няма че кривим. Седнете. Да. Седнете някъде. Един момент. Само да отворя стола. Така, виж, ако искаш момчета да ти харесат, трябва да си красива като мен. Аз съм естествена с гримовете. Ето виж, имам даже пръстен. Секси съм, нали? Така, сега, отвори очилата. Ще си поиграя малко с моята фантастика. И ще видиш, че направо ще станеш бомбон на Коледа. Вие не говорите ли френски? Жена, бомбон на Коледа. Сега. Бонжур, мадам. Затворите очи. Спокойно. Така. Молив за вещи. Ох,
Това боли. Опа. Сега. Спокойно. Стоп, не! Моля се. Не! Добре, няма да ви сложа спирала. Така, сега. Ето това. Нали? Това е голямо! Това е дамова ябълка. Устните. Ох! Идеално. Сте. Може Ема, малко... позорите се. Хубаво, почти аз съм професионална журналистка. Имаме... Ела. Ела сега, затвори очи. Затвори очи. Какво че било? Затвори очи. Момиченце. Чакай. Мали, каква си хубава. Дай сега и да го толкова. Мамо! Маминото дай. Ая. Чакай сега, мамо. Да сложим и русче. Прилича на някакво зомби, което ми харесва. Чакай. Дай сега. Дай другата. Ви сега. Толкова съм красива, че може да ме следиш след това цвете. Нали? Така, сега, трябва да сложим още малко червено. Не! Обаче искам това да седи мене, защото без искам, че въолапа някъде. Айде. Така, сега, което и момче да видиш, ще те загледа... чакай, ще... Жертвам се за теб, но... Давам, че моя кламер. Сложи се го на циците и ще привличаш момчетата. Кламер! И да знаеш, използвай чорапи или турбички, да се оголимиш бюста. Дън. Аз ще ти да отех да се произвихрям. Но, преди това, искаш ли мамо да ти оскъпи веждите? Да ти ги накадри? Да ти ги оточа? Искаш ли косата да ти накадря? Ох, и сега не мога да се занимавам с петли и такива дръсли. Дай ми да се чувстваш къщата. Всъщност изглежда мяка. Гледай. Без какво се занимавам тук, бе? Аз съм богата принадлежност. Тази пикла ще ми е такава французските умения. Моля, коя си ти, за да ми казваш аз как ще изглеждам? Аз точно не съм ви казала. Вземи, засетни точно във вашия килим. Виж какво? Аз съм с бебешка ръкавичка, което значи, че мамо ще ти лапна банана и ще ти падне чаршафа от Айдяна. Какъв банан те гони? Ще покажа един банан. Може би ти се... Искаш ли да ми сочиш мляката, бе? Замите да изглеждаш така като мене, бе. Така съм прави, бе. С турбички, уе. Това ли са медицинските градини? Се вил. Аз съм секс икона, запомни това от мен. Поиграй се на лаптоп. Искаш теб, сме опасно близки. Мога да отгадна мислите.
фактите говорят, че има нещо помежду ни. Опасно близки, опасно близки, опасно близки сме. Щом си моя, грим триеш ли? Перуката падна ми. Аз ще те набия и ще Добре, разбирам много трябва. Даже разбери, че лигла си мръсна. Падна ми перуката и днес аз ще те усъкча. Какво си мислиш, че да не би да се мислиш за по-добра от мен? Защото аз съм докторка Банкова! Ела ми тук! Да, и аз го казвам това. Антуанита! Тати! Какво е станало? Тати, лудото си стан! Как ще стане като е луда? Чакай, ще се целунала клоун. И той е оставил голям белег върху теб. Гадже за клоун ли имаш? Не! Добре. Чистачката ме гримира, бързо се прибере да ти покажа. Не мога да разбера какви факти ги натъманяваш той. Боже мой. Аз съм модел Хросан. Какво става с вас? Аз ти казах. Аз съм чистачка. Да, Това това го го знам. знам. Това трябва да ви очистя. Защото това прави Пачките! Това ще бъде вашата кръв. И ще я излея. В някой двор. Той не става тъчи! Оле. Перуката ми пада. Компютъра ми! И главата ти ще стане за компютъра ти! Не само като компютъра! И мозъка ще падне! Всичко ще падне! Всичко! Ще падне! Ти кажа, Дъще! къде? Ще падне! Много малко къща имаме! Дъще! Пряв път? Чудех си идея. Токовете й! Те се бобосаха. Не! Бягай! Това беше от нас. От шоуто на Мили и Марчи. Очаквайте ни отново. С токчета участваха Мариан Копринков, аз, Марчин Иванов, той, Тоня Андреева, Шиян, Гримираният Аз. клоун. След този ток ще ги довърша. О, не! Ще падне! Чао!